здравейте хора, днес в това видео ще играем Brawl Stars и да, доста от това знаят. Просто не правя толкова често видеа, защото имам се работа, трябва да ходя на училище и да просто да имам се работа и такова, трябва да таковам. Да се отправя неща в Brawl Stars. Имам за това работа. Иначе бих правил много видеа. Просто съм заед и да, просто съм заед. Иначе бих правил много видеа. Абонирайте се на канала долу с камбанката и ако съберем 400 лайка, ще направя едно видео, което ще бъде на Roblox или каквото пишете долу в коментарите. Да, ще такова. Ще играем много. Да, не баш толкова много. Но сега нека да си играем. Вижте хора, някой си е такова от Шели. Защо Шели? Шели е най-слабия герой. И както винаги победа. Ако някой от вас не знае, има нов апдейт. Ако искате, играйте. Не задължително, просто ви казвам, ако искате. Иначе не въкавам. Ако искате само да. Не е задължително. Да. Чакайте хора, няма да играм на Duo Showdown. На Trio Showdown да, обърках. Да. Сега такова не. Да, ще има някакъв нов герой. Не знам. Кога се отпускат. Да, странно е. Доста странно. Да, кога се отпускат. Не е баш толкова странно, но стана Supercell. Ако искате да направим видео как играя страшни игри, да, ще качвам и видеа с страшни игри. Аз съм качил едно страшно видео, което е с Fight Night at 5 нощи. Ако не сте го гледали, ходете, го гледайте, защото е мега брутално. Не, че е много брутално, но гледайте го, хубаво, мисля, че ви хареса. Да, ако искате, отидете, гледайте го и пак ви казвам, намерете се долу с камбанката и един лайк. И когато съберем 400 лайка, ще направим такова на Roblox. Или вие ми пишете долу в коментарите дали какво искате да играя. Да, всичко може да ми пишете. Roblox, Stumble Guys, Dove, Bam, то съм когато излезе, или Pop Playtime 4. Разбира се, когато излезе цялото. Да, не знам дали е излязла цялата, но да, надявам се да излезе. Да, и да, доста чудно от Supercell хора, защото кога ще направя. Да, чували ли сте в YouTube хора, може Supercell ти даде джелнове много рад. Да, малко само в страна, защото Supercell май не могат да ти дадат джелнове. Мисля, че не могат. Не знам, но аз така си мисля. Да, така си мисля просто. Иначе, не че... Да.
Нека да продължаваме. Винаги когато се взема нов герой, хора ще правят видеа. Да, ако имам време, ако не остане някакво време, защото винаги имам някакво време. Да, ще правя видеа, каквито вие кажете. Да, може да пишете в коментарите какво искате да са. Да, можно Дорс, можно Майнкрафт. Всяка такива. Можно една игра. Имаме PlayStation, ако някой не знае. Но това, че може да ми кажа, и то е 4, може да ми казвате и за PlayStation, ако искате. Айде, това да го прибил. Айде, идвай. Идвай. Хамбъв я мазат. Да, доста изгарна, защото... Не! О, 27 пет. Баба, наша. Да, Амбъв сега я гледам. Тя събивам точки. Да, и както винаги ги прибихме. Да. Да. Нека тук да продължаваме. Стъклата с играта. Да. И... Да, ако искате, ще... Да. Не знам дали ще мога всеки ден хора да качвам видеа, но буквално имам си задължение. Просто не спия само защото и... Да. Да. Да види печката. Как казва, бе, аз не викам печка. Да. Айде, двамата наведнъж Мистер Пи и някакво извънземно. Не знам как. Да. От страна на Суперсел хубавото е. Не знам. Защо се направя? Да, доста хубаво. Може да си гледаш. Може да си гледате в новия апдейт такова. Как такова. Може да си гледате как на колко купиште. Да. Доста ясно е. И ако искате, пак ще качвам видео. Мой Оли. Не го знам как казва. Скейтборд на нищо на... Вижте той как са клатушка. Клатушка са все едно се боги. О, тия си санаси. Да, наши са. Горе някакви блъскат. Ако се чуете, горе някакви хора блъскат. Да, хайде това да ви приви. Давай. Да, нека да не видим. Да, той е наш човек сам. Да, наш човек сам просто. Не бе, аз не. То няма смисъл, аз и без това ще загубя. Да. Мега добре играта. Който иска, ако искате, изтеглете си я напълно безплатна и без нищо да плащате. И както знаете, пуснаха новия герой тази, който я има. Интересно ми е кой я има и кой я няма.
Моля, пишете ми долу в коментарите. Да. Ако искате, да, таковайте, абонирайте се задължително долу в камбанката и един палец нагоре. И 40 000 лайка. И ще направя видео като автоматично. Сега, това Джун ли какъв е? Джун... Не знам какъв е. Сега това е май да клещам. Не може. Да клещам. Добре. Проблема е така, той... Брате, стига бе. Добре. Доста добре. Да. Не знам Supercell кога ще пускат новия герой. И ако някой знае колко пари ще струва, може да ми пише, просто да знам. Да, не е задължително, но просто ако искате, просто да знам. Да. Сега да видим какво. Знам се, какво ми съм путата начин. Това никой обаче много мадазни хора. Много мадазни хора. Това. И както. Защо? Защо? Какво съм ви направил? Защо? Добре. Да, това е както в GTA хора. Буквално хора, закрите се и бам с пистолета. Все едно с пистолета стреляте някой човек и умира. Да, това е нещо подобно като GTA, когато се в кафете. Не, сега. Да, гледай. Това е направо като Fortnite. Знам, това се като Fortnite. Абе, тая лола, кога ми взе толкова много? Какъв си тук? Поне наша да остане жив, да направи нещо. И някой ден, ако искате, ако пуснат нов брой пасва, ще го допълним с мен. И да. Тава. Да не е попава пък, защото вече като я гледам май попава. Да не е пава пък. Айде да почваме тая. Да. Да, доста е яка музичката. Май пият за Оли. Да, той пият пуснаха за май за 43 лева. Да, май пуснаха за 43 лева. Не знам защо Мол има някаква манинка разлика, защото другите герои са грамадни някакви, а пък Мол е някаква малка мишчица. Някаква манинка мишчица, която е по-малка от всички герои, и е по-малка от Пейни. Да, по-малка от Пейни. Добре, не толкова. Да, просто ще се спомня. Вие хора, това
Като го правите, не се хвърляйте през нещо. Да, както в GTA, може да се хвърляш. Така, гонят полицията. Хора гонят, като направим полицията в GTA и 5 и веднъж виждаш стълба и казваш да се покача, да се покача и ти сега схвърлиш, защото ти е умърно. И да. Да. Сега нека първи да го първи. Аз да ми първи. Да, аз. Let me show you how it's done. Какво се интересно горе направо не може да се японица. Явно е японица. Да, японица. Виждам да се японица. Да, и просто победихме. Да, победихме. Айде. Да, победихме. Оли, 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 оли. Като... Да. Знаете ли хора тия бейно от животните, като например бомбандиво, крокодиво, ливили, лавила, бъв, патапим. Да. Да, винаги като си гледам хора в YouTube, ми изливат бъв, патапим, как го хващат в затвора. Да, винаги някакви бейно от животни. Не гледате и аз се патапим. Да, ей такива неща ми показват. Гледам. Само. Да. Не. Аз ще го настя на тях. Да. Нищо, да. Да. Чувате, нали чувате музика? Да, това човек е някакъв бот. Това е някакъв бот. Да, някакъв бот. На 105. Да, нека да го гледам какво ще направи. Да, нека да го видим. Ще прибили ли... Да, няма да ги прибили както виждам. Ако знаете, аз съм 70 години. Да, просто моя Оля сега се изкъща. Да, чухте ли го? Сега да ги изкъпким. Да. Нека да ги видим. Да, нека да видим какво ще направи. Четири купички. Да. Ето и Амбъв, да забравям за нея, нищо не съм събрал.
И хора, това беше всичко за днеска. Това беше всичко за мен и от мен. Чао!